Здравейте, казвам се Николай Николаев. Аз съм част от екипът на бар Триумси. Занимавам се с барманството около 12-13 години горе-долу. И наскоро се запознахме с сиропите на хармоника, като смятаме, че те са доста лесно и силно приложими в нашата индустрия и това, което правим зад бара. Днес ще ви представим едно мохито с българска нотка и ще използваме сиропът на хармоника, лимон и джинджифил. Първо охлаждаме чашата си, накъсаме листа на дрише, поставяме ги в чашата, добавяме дюлевата ракия в чашата, след което изсипваме сиропът хармоника, лимон и джинджифил в чашата. В чиста кърпа повиваме лед, който можем да начупим с помощта на мъдлър. Добавяме половинка лайм. Добавяме ледът в чашата. Разбъркваме добре. Слагаме две сламки от сено, листенце индрише, коричка лайм. И напитката е готова за сервиране и за консумиране.